Часът е 5 часа без 5 минути. Намираме се в София, тръгваме за Сен-Тропе. Първата ни спирка ще бъде Ниш, Сърбия. Температурата тук е 26 градуса, а датата 2 септември 2016 година. Намираме се пред вратата на Day & Night Hostel. Ето това е гледката зад мен от хостела. Тръгваме за Белград. Часът е някъде около 10.30. Градусите са 25. Леко закъсняваме. Часът е 1.20. Пристигнахме в Белград. Температурата навън е 27 градуса. Горещо е. И отиваме на Кафана Стрит. Намираме се на улицата с кафаните в Белград. Часът е 4 без 15. Жега е. И си деляхме до сега масата с... Вече са две. С тези две копки. Тях не ги интересува нищо и по никакъв начин не ги засяга това, че някой по някакъв начин им досажда. Нищо не може да наруши следобедната им дрямка.